Добър вечер, приятели на нощни птици! Днес е специален ден. На гости ще ни бъде една специална, изключителна жена. Нямам търпение да ти я представя. Тя е единствената българска жена, която е прочута по цял свят със своя красив ум. Тя е уникален глас на световната сцена, като психоаналитик, семиотик и лингвист, като писател и философ, като феминистка и защитничка на правата на болните, различните и унеправданите. Жена, на която можем да се възхитим от сърце. Чувал си я, несъмнено, Юлия Кръстева. Особеното е, че тя не е покорила някоя област, своите физически и спортни данни, нито със своя глас и музикален талант. Тя е навлязла в най-дълбокото, там където се разпада езика, и той е един чущ език, защото бива подложен на безпощаден анализ. Тя е направила сериозен световен пробив и кариера в структурализма и семиотиката, в философията и психоанализата. Немислимо, великолепно, суперб! Най-влиятелната българка съобщи темата на своята лекция в Софийския университет чрез личния блог на професор Миглена Николчина. Ето какво ни писа Кръстева. Бунтувам се, следователно сме на път да се появим. Опит светъл и продължителен. Много се говори за бунт в нашия глобализиран свят. Народни въстания, възмутена младеж, детронирани диктатори, президенти, изпуснали олигархическите си нерви, надежди и свободи, потиснати в затвори, карнавални процеси и кървави бани. Ще успее ли бунтът, наричан в мрежата Riot, да събуди цифровото човечество от хиперсвързания му сън? Или е само хитрост на спектакъла, необходима му, за да продължи? Юлия Кръстева е родена в Сливен на 24 юни 1941 година. От малка учи френски език. Завършва френска филология през 64-та в Софийския университет. През 66-та заминава за Париж със стипендия на френското правителство и от тогава живее във Франция и пише на френски език. Във Франция Юлия работи с Ролан Барт и Люсиен Голдман. Присъединява се към структуралистката литературно-философска група Тел Кел и се омъжва за нейния водач Филип Солерс. Защитава докторат по семиология и по литература. Става професор по лингвистика в Парижкия университет. През 79-та завършва обучението си по психоанализа. Има огромен брой научни публикации и книги, много от които са преведени на други езици. Всички нейни научни трудове се издават на английски от Колумбийския университет в Нью-Йорк. На български са преведени всички романи на Юлия Кръстева и психоаналитичния и труд «Черно слънце». Понастоящем Юлия Кръстева е професор в Парижкия университет Дени Дидро и има частна практика като психоаналитик. Редовно преподава в Колумбийския университет в Нью-Йорк като гост професор, където дели професорския стол по семиология с Умберто Еко и Цветан Тодоров. През 2004 година норвежкото правителство дава на Юлия Кръстева Холбергова награда, еквивалент на Нобелова награда за хуманитарни науки. През 2008 Кръстева основава международната награда Симон Дю Бувуар. Юлия Кръстева е доктор хонорис кауза на много университети, както и носител на почетния легион на Франция. Големият учен Роман Якобсон пише за нея, че тя има дарбата да поставя под въпрос общоприетите аксиоми, а Ролан Барт пише в Чужденката текст, посветен на нея. Юлия Кръстева промени мястото на нещата. За нас е изключителна чест да посрещнем тук професор Юлия Кръстева. За нас е изключителна чест да сте при нас. Ние сме остров. Едно от последните останали културни предавания. В България вече няма предавания за култура. Как и във Франция? Има ли? Има по-малко, отколкото по-рано, но все още има. Все още има? Да. А доколкото знам и специализирани за литература? Да, да. Дори такива? Дори такива, но по-скоро медийна литература. Не се ходи много в дълбочините на
творческия процес, нито на философията, но все пак съществува. Да. Вие сте огромно име, изключителен учен. За съжаление, българският читател ви познава, не за съжаление, но ви познава частично. Само като писател. Може би това е всъщност ето един психоаналитичен научен труд, Черно слънце. За меланхолията, да. Надявам се, че предстои превода и на останалите ви неща. Ние сме началото, ще продължим борбата. Да. Каква я виждате България този път? Много променена и много различна. Има неща, които са останали същите, даже понякога ми се струва, че са пообедняли повече. И други с голям възход. Изключително интелектуалците. Интелектуалната младеж много ме впечатлява. Те знаят всичко, всичко за Запада, най-малко и за собствената си култура. И това е голям кост за бъдещето. Но аз нямам общо впечатление за България. Както знаете, откъснала съм се отдавна и ви казвам това, което съм видяла за един ден и половина. Вие дойдохте всъщност по покана на Културния център на Софийския университет и Софийски литературоведски семинар на професор Миглена Николчин. И на Френския културен институт. И вашата лекция за бунта, за новите форми на бунта, събра и препълни аулата на Софийския университет. Имаше правостоящи, имаше опашка отвън. Много бях трогната от това внимание. Да. Очаквахте ли толкова голям интерес? Не. Наистина много ме развълнува, да. И какви са новите форми на бунта? Революцията не е достатъчна и ако я правим в политиката, трябва да направим най-напред в себе си. Първо. Второ, политиката не е новата религия. Ние, които принадлежим на хуманизма, на атеизма, на това, което се нарича във Франция секуляризацион, светското мнение, светската философия, ние забравяме понякога, че има вътрешно преживяване и възможност за вътрешно възраждане, за да се разбере какви са нашите травми, какви са травмите на тия нови цивилизации, които излизат на първия ред на общественото внимание, Китай, арабския свят, Индия. И за всичко това трябва да можем да се опознаем повече себе си, да опознаем миналото, да опознаем религиите, да ги преоценим. И това е голям духовен процес. Аз наричам това възраждане на хуманизма. Несъмнено. Това не става с политиката. Не трябва много да се очаква. Да, и да не се очаква много от политиците. Те не знаят много. Безспорно. Някак да, все по-малко образовани са политици. Не са много способни даже в техния, как се казва, в тяхното поле. Тоест, вие призовавате към едно ново възраждане. Да, и смятам, че това ще стане чрез преоценяване на религиозните традиции и чрез развиване на обществените и хуманните науки. Колко интересно! Това е човека, който беше на една среща в Асизи през 2011 на духовните лидери на нашето време. И там, заедно с папата и заедно с Бенедикт 16. Заедно с папа Бенедикт 16 и с лидери, включително имаше ислямски лидери, ако не се лъжа. Всички религии, хиндуисти. И само една жена. Много съм щастлива да бъде само едната жена. Това е Юлия Кръстева. Да. Там говорите за хуманизма. Да. Вашето слово е посветено на това. Ние направихме едно събиране пред този обряд, който беше нещо така съвсем съществено и свещенско събитие. Преди това имаше лекция в университета, която беше по-дълга и там в един час изнесох моето разбиране за хуманизма на 21 век. То се казваше 10 принципа за възстановяването на хуманизма и една част от тях ги предложих пред папата Бенедикт 16. И много бях развълнувана от това, че тъй като бях последната, която говореше, само 10 души от всички тези религии световни бяха имали щастието да говорят. И аз като представлявам невярващите, говорих последна. И след мене говори папата и той каза нещо много, много значително за мене. Той каза: никой не е притежател на истината. Никой не е притежател на истината. Който папата да каже това, защото всички религии смятат, че те са притежатели. Те са единствено. Да. Това значи, че отваря път на нас, за които религиозните истини са етап от развитието на човечеството.
Нито една не е окончателна, но трябва да ги вземем сериозно, да ги преоценим, за да не се превръщат те в фанатизми. Вие казвате, че сте атеист. Имахте много дълга и много вдъхновяваща визита при нашия патриарх Неофит. Точно. Какво научихте от него? Една история, свързана с вашия баща, който е бил богослов. Да. Аз произхождам едно много странно семейство, но всички семейства са странни. Майка не беше толкова вярваща, макар че ходеше за статко, защото трябва да вървиш с мъжа си, в тия времена беше така. Тя беше учила биология и беше привърженица на Дарвин. Дарвинистка. Татко беше семинарист и благослов. И след това следва медицина, идва 9 септември, те искаха да останат в София, децата им да учат и така нататък. Той беше свързан много с религията и работи целият си живот по културната и административна дейност в Светия Синод и познаваше много тези хора и пееше в църковните хора в Света Неделя и след това в хора Александър Невски. И когато аз бях тук на посещение в България с президента Митерон, ние го слушахме да пее в Александър Невски, така те се запознаха с президента Митеран и баща ми. Така че има голяма традиция. Като дойдох сега тук, някой ми каза, че са определили среща. Това не беше мое желание. Не беше планирано. Но така се чувало и не знам по какви връзки се предложи да се видя с новия патриарх. Неофит, се казва, да. Много интересен човек, много духовна и чувствителна личност, който говори не много, но винаги с голяма тежест. И ми разказа нещо наистина много странно. Те се запознали с баща ми, защото пеели в Света Неделя. Патриарха е голям певец, оказва се. И диригент на хор също. И за да отиде в Русия да се формира като диригент на църковните хорове и като благослов, предполагам, му трябвало някаква атестация, някакъв документ. И предположително писмо. Точно така се казва. На истински български благодаря. Защото 48 години не говоря на български. Аз ви благодаря от цялото си сърце, че говорите на български при нас. Защото разбирате, че човек като говори 50 години френски, той му става първи език. Много благодаря и от името на нашите зрители. Може да говорим за това, за многоезичността на европейската общност. Това е много важно. Но за да завършим с бащата, което е голям субект в моята история, значи той написал този документ и патриарха Кирил, който бил на времето, е подписал, защото той е бил главата на църквата и Неофит смята, че нещо дължи на баща ми, което е много скромно, разбира се, но този свят човек, Неофит, ми каза това, за да ме окуражи, предполагам, да не забравям баща си, което няма опасност за това. Няма което да няма опасност да направите. Да. И ваши близки бяха организирали панахида в памет на баща ви и майка ви. Да. Нали, в Света Неделя. Точно така, да. Как се почувствахте по време на това, на този обред? Мислих, като бяхме малки деца с сестра ми, даже живеехме близо до тази черква и ходихме често там да чакаме баща ми, като свърши да пее. Това ми напомни декора на тази църква, детски спомени. Съжалявах малко, че не говориха много за мама в тази панахида, тъй като аз бих искала да бъде за нея и за баща ми. И не знам, може би черквата е по... се интересува от мъжете, отколкото от жените. Може би е несъзнателно. Имаше двата им портрета, но говориха само за баща ми, а не за майка. И след това на панахида при раздаването, аз се превърнах във вид поп и говорих за майка ми. Има нещо да се поправи в българската църква, да се говори повече за жените. Не само в българската църква, страх ме. Да. Въобще тук има много да се поправя в това отношение. Има някои феминистки. Балканите, знаете, че... Да. Отношението да говорим за християнството, защото е голямо проблем, но за мястото на жените. Много знаем моите приятелки, феминистки, американки, искат те да имат място в черквите. Аз казвам, че религията не е атавизъм, тя живее във всички от нас, но свободата не минава през религията. Свободата минава през размисленето на религията. И жените, които се интересуват
от това трябва да станат хуманистки и да преоценят религиозните догми, а не просто и само да участват в обрядите. Да. Примерно Бердяев казва, че просто ние, това е нашето, тези всички догми, цялото това насилие над човека, във вид на всякакви заплахи, това е нашата интерпретация, а че Бог е просто съвършенството. И ако ние имаме по-широк мироглед, и самата религия, и самата ни вяра ще бъде по-широка, де да знам. Бердяев е сигурно голяма личност. Но нашата европейска цивилизация ни казва, че никой не е притежател на истината. Нито Бердяев, нито Хайдегер, нито никой теолог. И че в името на Бога са се извършили толкова много престъпления, че и продължават да се извършват. Аз предпочитам една мисъл на свети Августин, който казва, че Бог е това, което ни кара да мислим, че което ни е чуждо е наше и което е наше, но ни е чуждо. Това е, ми се струва по-дълбоко прекрасно в този съвременен свят, който има много чужденци и много чужди, даже страшни работи вътре в нас самите, ни зоват да ги опознаем. Да се познаем като чужденци. Това е прекрасно казано, особено човек, който казва за себе си, че е чужденец. Нали така? Вие сте чужденката, пътешественик. Това го каза Ролан Барт за мен. Това е първата ми статия, която имах във Франция. L'étranger, чужденката. Аз се чувствам чужденка във Франция и може би даже и в България някакси, защото говоря нещо между български и френски и нататък. Но се определям като европейски гражданин, с български произход, с френско гражданство и усиновена в Америка, което значи една космополитична идентичност, която е като калейдоскоп, нещо движещо се. Също Свети Августин казва, една само родина в пътешествието. И една от моите героини казва, аз пътешествам в себе си. Стефани. Това го казва в Убийство в Византия. Като говорим за пътешествие, считате ли езика за родина? Езика ли е родината? Езика, естествено, може да бъде една родина, защото всички започваме един език, наречения майчин език. И всеки, когато се ражда около себе си, има един главен език. Много от нас имат по два сега езика, стават билинга, както ние казваме, двоязични. Но вие ме връщате към един въпрос, който ме интересува много. Европа е, може би, едно от единствените места в света, които сме някакси задължени да говорим много езици. Защо ходим от едно място на друго? Макар, че много хора не вършат това, но гледам моите студенти, които са с стипендията Erasmus. Идва един, да кажем, норвежец. Той говори немски, норвежски, френски, английски, учи китайски, испански. И това значи, че има някакво калейдоскопично умствено състояние, което не е само кодове, но и менталитети нови. И някаква голяма гъвкавост на този съвременен полифоничен субект. Новия свят. Новия не свят, новата новия Европа. Човек. И новата и да Европа. Защото това го няма в Америка, няма го в Китай. Абсолютно, да. И ние не сме достатъчно горди от това. Да. То може да бъде и слабост, защото Европа понякога е толкова множествена, че се колеба и не може да вземе позиция. Липсва ни европейска политика и в икономиката, и в военните събития и прочие. Но културата, която ще бъде отговор на кризите в бъдещето, ние я знаем и даже ми говориха тази сутрин, какво правите с мюзулманския свят? С исляма, да. С исляма. Обаче вие можем казахте да ми, не сте слушали внимателно. Да. Като заговорихте за език, едно френско литературно списание ви моли да изберете дума, върху която да разсъждавате. Вие избирате думата азбука. А вие сте открили и това, да. Защо избирате? Защото според мен е това един от големите приноси на България към културата. Ние сме страна на азбуката. Знам, че има спорове дали Кирил и Методий са българи или византийци и прочее, но факт е, че българското население от години, повече векове вече, чества азбуката, което е нещо голямо. Това значи да се прекланиш не пред нещо, което е отвъд, но което ти е присъщо и което можеш да овладееш, и не само това, но в което можеш да твориш пред словото. Словото и писмеността, букварчето. Вчера бяхме на
на едно училище, в едно училище, което е моето училище. Да. Имаше едно букварче зад нас, много ме развълнува това. Невероятно. А най-невероятното е, че тази жена успява не друга поприща, в попрището на езика, само че на друг език. Подготвили сме за вас една песен, която ви е любима, чухме. Че много ми харесва. Аз ви казвам, ще видя дали е същата. Сега ще видим. Я кажи ми, облаче ли бяло, откъде идеш, къде си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули Не е лесно това пътешествие. Все пак, вие наистина през тези 50 години сте се връщали, може би, два пъти, нали? Да, така, ако да, не се лъжи. Да. А защо не ви даваха визи по това време? Не. Когато моите родители бяха живи, идвахме с моя син Давид. Два пъти идвахме. Те ги пускаха по-малко тях да дойдат. Но след това аз много преживях смъртта на баща ми, който го бяха, казвам аз, убили в един български измъчили хоспитал. До смърт със сигурност, нали? Не, правили операции, които са експерименти срещу върху старците. И му правили някакви операции, които не метризират. Ужас. Да, и след това, като дойдох, искахме да го погребем. Той беше много религиозен, както вече чухме. Те го кремираха. Това беше доста трудно за мене и не исках да идвам след това. Това стана 3 месеца преди рухването на Берлинската стена. И затова не исках да идвам дълго време след това. Също... дойдох и в което се говори за старецът и вълците. Тази книга, да, започва с този пократителен разказ. Да. Вие казвате, което е малко алегорично казан, защото той умира от вълците в някаква страна, която всички хора се превръщат във вълци. А когато попаднахте в Париж, вие попаднахте, отидохте със стипендия. Да.
Всъщност не много хора тогава пътуваха. Общо единствените пътешествия възможни бяха до Москва, като трите сестри, дали? Това е било огромен шанс за вас да отидете в Западна Европа. Много голям шанс и той щеше да се развали трагично. Това беше времето, когато генерал де Гол даваше стипендии, започваше да дава стипендии на младежи, които говорят френски. И правителство ги даваше на старци, които не говорят френски, в резултат от което никой не тръгваше. Ужас. И в навечерието на Коледа 65-та година, моя професор, който ръководеше моята дисертация по сравнително езикознание върху френския нов роман, ми каза, ми ще се представим на френското посолство, може да ви пратят. И те ми изпитаха и казаха, добре, може да заминете. И директора на нашия институт беше заминал в Москва. И моят професор ми казва, я ще тръгвайте сега, защото после не знам какво ще стане. И баща ми намери 5 долара, но ми казаха, че после някой ми каза, че може би само това се давало да се изнася. Както и да е, аз пристигам с 5 долара. В Париж. Париж и... Съвсем сама. Трябваше някой години, да ми... Да. 23 години. Да. И някой трябваше да ме посрещне. И той не се появи никога, той човек. И нямах билета за връщане. И добре, че имаше една жена с мене, която е от посолството и ми каза, елате с мене, може би там в посолството. Той се е загубил човека, ще дойде да ви търси в посолството, къде другаде. И аз седа в това посолство мрачно и тъмно, защото ставаше късно, вече никой няма. И изведнъж минава един човек, това се казва Чудо. Той човек е един български журналист, Альбер Коен. И този човек, аз не го знаех изобщо, не знаех какъв е, какво представлявам, но бях чела книгата, която беше книга за разтопяването. Става разтопяването на сталинизма към някакво размразяването. Да, когато аз бях написала тази статия, положително за тази книга на Альбер Коен, излезе... Не, в списание Септември. А, в Септември. Защото сътрудничах на този орган на Съюза на писателите. Но в работническо дело излезе една статия, която каза, че Юлия Кръстева е предател и агент на империализма, капитализма и космополитизма. Баща ми се оплаши. Отидахме в Драгалевци, за да четем тия работи, да не казваме на мама, защото си мислехме, че може да ни изселят или не знам нещо. Да, то е можело. Можело. И обаче се забравиха, защото сигурно видяли, че тая Юлия Кръстева студентка пише работи, дето няма дало. И забравихме тая работа. И отивам, значи, в Париж и попадам на Альбер Коен и ми казва, какво правите тук? И тогава почвам да плача, защото до тогава седях замръзнала. И той ме заведи при неговата колежка, която е кореспондентка на работническо дело от Париж, Мира Тодорова. И живях при Мира Тодорова, докато ми дадоха стипендията. Така че имам голяма признателност към Альбер Коен и ако има някои хора, които го познават, може би има близки, но ако те хора живеят, ако знаят тази история, много ще се радвам да влезе връзка с тях. Защото не мога да му благодаря за цял живот. А как се озовахте в този кръг на най-големите интелектуалци по това време, хора, за които тук само и 90-те години само бяхме чували, нали? И Ролан Барт, и Клод Леви Строс, и вашият мъж Филип Солерс. Това са огромни имена в областта, на където влизате и вие с вашия научен принос след това. Не просто като съпруга или жена, ами като учен, наравно с тях, с най-големите. Наистина. Как да кажа, аз като ми говорите така, ми се струва, че нещо изключително, а тогава ми се струваше съвсем обикновено. Защото Франция излизаше от Алжирската война, хората бяха смутени и като вдървени, някак шокирани, но имаше едно общество интелектуално на Сен-Жермен-де-Пре, в центъра на Париж, с писанието на моя бъдещ мъж Телкел и Ecole des Hautes Etudes, което е една, как се казва, едно развитие на Френската академия извън Сорбоната, по-прогресивно, по-интересуващо се от новите начини на мислене. Новите начини на мислене. Структурализма на Леви-Строс, семиологията на Ролан Барт.
И осведомена от моя приятел Цветан Тодоров, който беше пристигнал по-рано, той беше ходил вече на техните лекции. И сега се разминахте. Той беше пристигнал по-рано и си тръгна и вие пристигнахте. И Цветан ми каза, ти ще ходиш да слушаш тях, но не ходи при структуралистите, защото че се върнеш в България, то няма никакво значение за българите, но иди при един марксист Голдман. Аз отидох при двете, и при Голдман, и при структуралистите. Да. Така че се запознах с тях и те се очудиха за нещо, което аз ви казвам, виждам в българската младеж сега, че те знаят всичко. И те ми викат, ми вие, госпожице, как ги знаете тия неща? Ми викам, ми четяхме, като намери някой човек, който идва в Париж, в София, те ми носят книги. И аз бях... Почти нелегално ви ги носят. Нелегално, но да. Знаехме какво се правише в Париж и знаехме, че руският формализъм е предшественик на структурализма. И Михаил Бахтин всъщност... И Михаил Бахтин, който сте... те още не знаеха, а ние с Цветан Стоянов го бяхме открили тук. И вие им го представяте? И аз им го представих. И те ми казаха, те ми помолиха да правя лекции в притяхните семинари и след това ме приеха като наистина равен човек. Равен. И аз казвам нещо, хората ми питат сега, защото честваме 100 годишнината от раждането на Барт. Питат ми какво беше Барт. И викам, това беше единственият учител, за който учениците му не са хора, които го следват, а хора, от които той може да научи нещо. И той ме прие като човек, от който може нещо да научи. Просто ми оказа доверие, изпитва любопитност към изтока, към жените от изтока. Да мога да ви успокоя, той е омосексуалец и нямаше никакви особени интереси към мен. Да. Но се интересуваше как аз мислим. Аз съм съжалявала, че е хомосексуалист. Не, че нещо, ама фрагменти на любовния дискурс, примерно най-любовната книга, която някога човек може да прочете. Но Барт и Филип Солерс и Голдман и след това Лакан се интересувах от психоанализата и така постепенно се отвориха вратите. Но това беше период, също един шанс, който сега по-трудно може да се повтори, защото има много повече чужденци, много повече момичета и няма такъв интерес към всички идващи. Не дейте да подценявате вашият изключителен талант. Нали? Това не би могло да се случи, ако тук не беше едно истинско съкровище, без да правя четки. Ще ви кажа нещо. Като ми говорят за някоя Юлия Кръстева, сикаме, за кого става дума? Аз съм някъде последният жив интелектуалец. Това в един семинар в Щатите. Тя има цели кръгове от последователи в Щатите. Човек може да ги гледа в YouTube. Семинари събират се без нея. Обсъждат кръгове. Подхода в психоанализата, в литературата, в семиотиката, в философията. Да. Събират се хората. И на един такъв обаче присъствате и вие. И в интервюто ви нарекоха последния публичен интелектуалец на световно ниво. Аз викам си, кой е той човек, коя е тази жена, защото аз съм в лабораторията, нещо там си правя си моята кухня, правя си моите изследвания, Така. Не се разпознавам в този образ. Интересно е, и само последен въпрос, той няма да е много личен, тъй като това се случило преди 40 и повече години. Как се влюбихте с Филип Солерс? Това любов от пръв поглед ли беше? Вие сте отишли да го интервюирате, по негови спомени. Да, аз отидах да го интервюирам, да. Той, бях видяла една снимка от него, негова снимка в комунистическото списание Клярте, и той изглеждаше красив мъж, в най-хубавия си профил беше показал. И като го срещнах, почна да ми говори за това как революцията, ето отново сме на бунта, не може да се извърши, ако не стане... като се започне в езика. И според мен това беше идея на футуристите, на руските футуристи. И аз му казах, че това е революция в езика и че е свързано с футуризма. Той чувал малко за това, не много. И започнахме да дискутираме. И видях, че той не се държи като една схема, която имах за писателите, които са хора затворени в нещо техническо и трудно се изразяват. Той имаше вид на футболист. И тази смесица от интелектуалност, бунт и спорт беше достатъчно съблазнителна. И така до днес? И за днес, да. И толкова години? Толкова години, и как да се съхранява такава любов толкова години? Не, сигурно сте имали много изкушения и вие сте такава звезда, и той
Месец 68 година, това беше също едно отваряне на всички свободи, изключително сексуални и всякакви. Но има един, за да може това любовно чувство да държи дълго време, да се продължи, трябва да можеш да се грижиш за другия. И чувството за... не знам, на френски се казва «люсуа», мисля, че се казва «грижа». Да можеш да го защитиш, да си на негово място, да можеш да го опазиш. Тази солидарност е нещо много важно. И ако няма теоретическо, философско съмишленичество, може би е трудно. Фактът, че имаме собствени, общи интереси, собствени и общи интереси. Интелектуална връзка, да, нали? Да, и това е много важно, да се запази другите неща и да се развиват по нов начин. Тук в нашето предаване имаме една традиция да правим изненади на гостите си. Моят въпрос има далечна история. Историята от преди 50 години, когато заедно с Юлия Кръстева сме ходили по коридорите на университета. И сте се шегували на една тема. Бабле за учените жени и заедно с много ирония и много самоирония, но и много купнеж по осъществяването на тези учени жени. Кой е този човек, който ви пита това? Не знам. Да каже, че е жена. И това е ваша приятелка, Елена. Елена Михайловска. Михайловска, да. Добър вечер. От колко години вашето приятелство? От 50 години? Малко повече от 50. Да, от университета става много време. Но вие ми казвате, аз мислих за Франция, не мислих изобщо за България. Да. Но се оказва, че ние понякога се виждаме и във Франция, Елен не идва от време на време. Или Бабле, се вре, кона пизанте авек тоа, сур ли Бабле. Смеехме се за тия учените жени. За учените жени. И една друга тема, на която много сте разговаряли, темата в по-широк смисъл за любовта. Не, аз казах, че в една чудесна книга на Юлия, която е някъде от средата на 80-те години, която ми е пратена, която се нарича «Истории за любов». «Истуар д'амур», да. «Истуар д'амур». Трябва да се преведе на български. Непременно. Книга, да. Прекрасна самота, книга. Обяснете ми защо Юлия Кръстева не е преведена на български. Изцяло трябва да се мъчно направи. Се превежда. Мъчно се превежда. Е, че мъчно се превежда е ясно, ама сега... Тази книга, на обложката на тази книга, има извадена една мисъл, която е чудесна, която е как всички истории, които в психоаналитичната практика на Юлия са истории за любов. И за мене не става дума за любов само между мъжа и жената, става дума за любов в много по-широкия смисъл. Любов между родители и деца, между ученици и учители, любов на различните човешки групи помежду им. Какво става въпрос за енергиите на любовта, както казва един голям руски и американски социолог Сорокин. Енергиите на любовта, без които обществата се разпада. Променила ли се Юлия Кръстева през това цялото време или когато се срещате, тя си е същата? Какво ви свързваше тогава, какво ви свързва сега? Юлия не се е променила, външно не се е променила, не се е променила. Вътрешно, сигурно, променя се човек, възрява, помъдрява. Живеенето като чужденец, колкото и бляскава кариера да има човек, допускаме и знаеме, не е лесна работа. Това е труден път. Особено във Франция, където в крайна сметка, вие сте го казвала, най-трудно е да бъдеш чужденец във Франция и е най-хубаво. Да. Нали така? Да, тази ви правите алюзия за една друга книга, която трябва да се преведе, може, която се казва «Чужденец на самия себе си». Това е много хубава книга. Да. Това е книгата на Юлия Кръстева, която аз най-много обичам. Тя е прекрасна книга. Мисля, че ще обичаш новия роман, но ще го разправя по-нататък. Ще ми го разправиш. Да отговорим на вашия въпрос. Да си чужденец, то е трагедия, но и шанс. Защото трагедия, защото загубваш нещо от психоаналитическа гледна точка, която няма много да развивам тази вечер. То е прерязване на връзката с майчиното. Това може да стане като го циментираш и като забравиш, или ако го преосъществиш, ти да развиеш някакво майчинство друго. Но той е много труден, изпитателен процес.
трагедия, защото другите не те взимат за някой от тяхната група. Ти си винаги някъде по границата. Аз изглеждам като човек, който е много интегриран, има много чужденци, които много вовче страдат от мене, да не говорим за тия, които са в предградията и които нямат пари и които стават фанатици. Но има много по-трагични от моите страдания. Но все пак аз няма никога да бъда французойка като французите. И това го чувстваш. Но това странично положение, това крайно положение, във всяко отношение да си на границата, това ти дава една зрялост и възможност да имаш критичен поглед към всичко и към себе си. Ти не принадлежиш на нищо. Един голям френски писател, Пруст, казва нещо, което е много интересно и аз не бях мислила за него, като направих тази книга, но след това работих върху Пруст и виждам, че сме на същата вълна. Той казва, всички знаят тази фраза на Хамлет, to be or not to be, да бъдеш или да не бъдеш, да си. И той казва, във Франция това не е така, не да бъдеш, да не бъдеш, ми да бъдеш един от тях или да не бъдеш един от тях. Да не принадлежиш, а да не принадлежиш. Да си в някаква група. Хората искат, защото не знаят кои са те, искат да знаят на какво принадлежат. Ти на какво принадлежиш? Да, но тяхното същество, тяхното битие, те не го знаят извън принадлежността. Това е една много голяма редукция на същността към принадлежността. А когато не принадлежиш на нищо, ти си първо страшно уязвим, второ много свободен. Нали така? Не. Като никога, ако не присъстваш, не принадлежиш на нищо, ти се питаш какъв си. Или се депресираш, или ставаш нищо, или се самоубиваш, или искаш да се пресъздадеш непрекъснато. И кои са на тия граници, които се пресъздават непрекъснато? Това са артистите, това са някои философи, които намират... Много малко. Които намират един поетически език да се изразяват, а не само клишета и такива готови изречения. И аз мисля и психоаналитическия процес също. Да. Вашето пътешествие до тук в него ви съпроводи некоя идея ми една професорка от Харвард, Алис Жардин, която е от 40 години из вас и пише вашата творческа и лична биография, а вашето завръщане по-настоящем тук дължим на професор Миглена Николчина и те са тук тази вечер. На какво дължим тази визита? Как успяхте да го постигнете това? 50 години Юлия не е идвала така някак публично за толкова дълго време. А, инициативата, желанието си тръгна от нея. Тя едва ли може да бъде повлияна. Просто аз направих каквото можах, за да бъде това, може би, дори по-интензивно, отколкото трябва това пребиваване тук. Така че това е приноса ми, освен, разбира се, и това, че отдавна обичам, следя, познавам, пиша за нейното творчество. Книгата на професор Николчина «Майцеубийство и смисъл» е така голям труд, посветен тъкмо на вас, библиографска рядко, за съжаление. На български. На български. Но там тя разказва, вашата основна теза е всъщност, че много удобно, някак и услужливо, имената на жените в историята биват бързо забравени. Ние не обичаме да мислим историята си в културата през женски имена. Тоест, синхронно в настоящето винаги много жени присъстват, действат, движат нещата, участват, творят. Но има една тенденция след това паметта да работи избирателно, женските имена да изчезват и да остават. Мъжките, като онази линия историческа, която определя нашето мислене за културата. И аз, разбира се, тази книга съдържа повече неща, защото в първата си част тя се занимава по същество с творчеството на Юлия Кръстева. И то в три различни регистъра. Казвам го, защото май никой не се сети до сега да го каже в всичките отзиви. Тоест, първата глава е теоретична, тя наистина на нивото на символното работи.
Втората глава е разказвателна, наративна, тя смесва регистри, като роман, като разказ. И третата глава е поетическа, тя е вече работи на едно семиотично равнище. И вече втората част е за Юлия Кръстева и Вирджиния Улов, едно интертекстуално засрещане на, на двете. Запоставяте Юлия Кръстева с Вирджиния Улов, чувала съм да я съпоставят и с Симон Дю Бувуар, че, че и с Аристотел има, има изследвания писани за вас. За Бога, да, че е неопитен. Едно от които гласи меланхолията от, от Аристотел до да, Юлия Кръстева. Да, това е така, верно. Така, не може да кажа, че не е верно. Колкото и да скромна, и книга не е някакво... писана на български, да. Как се казва, писана в Америка, където идва нашата много скъпа гостен, Калис Жардин, която е chair of the gender department at Harvard University. Yeah. 40 years ago, you met first Julia Kristeva as her assistant, right? At Almost 40 years ago, yes, that's oh right. It's incredible. She was my first... Беше първата ми асистентка в Columbia University, департамент de français. Френския департамент. Yeah. And back then, you were bringing her tons of books. That's what you told me. I was. I think it's an anecdote I've told a couple of times since I got here, but you haven't heard me tell it, so which is that I was asked by the then chair of the French department, Michael Rifater, if I wanted to be Julia Kristeva's assistant. And I wasn't quite sure what that meant. I'd read a bit, but I wasn't quite sure, and I was very nervous. And the first day, she asked me to get probably somewhere between 15 and 20 books from the library. And I dutifully ran to the library. I got all the books. I brought them back. I thought, done. And she said, come back tomorrow and get them. I came back the next day. She had read all of them, but quickly. Not all, not everything. But, but you were done. A choice. I tried to find out everything that I was in. You. Je fais mon, направих си избор, не съм ги чела всичките. Разбира се. Всичките и във всеко взех, което ми интересуваше. Но все пак знаех какво търси. Това е верно. Да. But she wanted more. She was looking for something, which is what Julia Kristeva does. She's very curious. And it's her curiosity that leads her. And I soon realized that, and I started having to hire my friends to help me with the books because she it was so impressive, and I was so impressed, and I think it was the first time I really understood, you know, profoundly what it meant to be an important intellectual. And when did you understand that you're so deeply interested in French literature? When you were in Paris, and yes, you wanted to meet Simone de Beauvoir. About 1972, I convinced, I was an under, I just graduated from college, and I convinced my teachers I should go to Paris to meet Simone de Beauvoir. And I had read everything she had written, and I went, I discovered her address and knocked on her door, but it took me about 10 tries because I was so scared, I was shaking. And I would sort of knock and then I'd run away and then I'd come back and knock again. And eventually she opened the door and she was totally gracious and took me under her wing. And it was through her that I discovered the women's movement in France. And then just two or three years later, I was lucky enough to discover Julia Kristeva. So I was very lucky. А кое е най-важното около трудовете? Извинявайте, че във ваше присъствие го приказваме, ама питам тези три дами, сами по себе си изключителни учени, интелектуалки. Кое е най-важното, което Юлия Кръстева е направила в областта на, на науката? Кое е най-основният, най-същественият, най-големият принос? За мен лично през годините тя е предлагала ключ, който да ми помага да мисля различни проблеми. В етапа, когато писах тази книга, това се отнасяше до нещо, което тогава много ме вълнуваше, като млада жена, която иска да направи нещо в литературата и в хуманитарните науки. Какво може да очаква една жена в тези области? Видях там някаква аномалия, нещо, което ми се видя странно, и през теоретичните работи на Юлия Кръстева видях и някакво обяснение за това. Тя продължи
тези свои мисли по един особен и важен, според мен, начин, настоявайки върху уникалността на женското творчество. И тя се спря на три такива жени гени, както ги е нарекла в поредицата си за женския ген. Мелани Клайн и Хана Аренд. Така че тя даде ето пример за едни жени, които... психоаналитик и писател. Да, за жени, работещи в различна област, които няма лесно да бъдат изместени от позицията, която вече са получили. Сега ми се струва, че в нейните работи намирам много интересен ключ към друг проблем, който ме вълнува за изкуственото същество. Искам да мина през тази тема, която и литературна, и след това и филмова, която започва с Франкенщайн, с Олимпия на Хофман и минава през роботи, през, както думата е измислена от Чапа, както знаем, през всевъзможен вид автомати, изкуствени човешки същества. Занимаваме този въпрос, още повече той започва да се превръща и в реалност. Това нещо, изкуственото същество, по един особен нов начин ни изправя пред проблема какво е човек. Какво е човека, какво е човешкото, какво е хуманизъм, но в по-тесен смисъл наистина какво ни прави човеци. И на мен ми се струва, че в това раздвояване между човек и изкуствено същество се появява някаква особена цепнатина, която ни кара по нов начин да мислим човека. И ето, че струва ми се отново през новите работи на Юлия Кръстева, аз ще намеря път към ново виждане на тази проблематика. Отвъд идеите на Юлия, които са били, много от тях са били вдъхновяващи за мен, много интересни, следила съм ги, бих продължила някои. Това, което много съм обичала в нея и продължавам да обичам, това е умението да те заразява за работа. А за работа това значи и за живот. Аз обичам много една фраза на Достоевски, който казва: обичайте живота повече от неговия смисъл. Повтаряше е много често един наш общ приятел, който не е между живите. Та, обичайте живота повече от неговия смисъл. Юлия обича живота, творчеството също като една висша форма на живот и обратното. Живота, който е като че ли недостатъчен без творчеството. И над всичко волята и енергията за живот и работа. А волята, нашата воля и енергия за живот и работа ни доведе до там да изпълним следващата ваша любима, много обичана песен. Хубава си моя горо, миришеш на младост.
Трябва да ви признае, че аз много лошо пеех. И в нашето семейство пееха много добре баща ми и сестра ми. И те много често пееха. Основно татко много пееше тази песен. Първото нещо, което ми напомня. И второто нещо за живота. Елена говореше за живота преди малко. Аз си мислех, като поставяте този въпрос, какво е направила Юлия. Това ми звучеше като някакво погребално... Аз извинявам, че във ваше присъствие го задаваме. Не, като нещо като завещание и мисля, че още ми остава малко време, но не е сигурно. Моля ви се! Това не е страшно, трябва да живеем. Живота е, както се казва на френски, dans la finitude, в крайността. Ние знаем, че сме свършени, че има край на всичко. Значи има едно съпричастие на смъртта в живота. И ако не мислиме за това, живота ни няма смисъл. Сега, има ли жените да имат друго поведение в това отношение? Защото цялата философия е свързана с идеята, че сме смъртни. Мъжката философия. А жените са майки. И те създават следващия. Повтарянето на живота. La Renaissance. И аз мисля наистина, че вие говорите за живот преди малко. Ако има нещо общо в моята мисъл с всички кавички в тая претенция, то е да искаме да мислиме като каним тези, които ни четат и самите себе си, да започнат отново. Има край на всичко, но можем да започнем отново. Подновяването. На жената мисълта, ако има нещо женствено в мисленето, е принципа на подновяването, а не на крайността. Мъжете са повече се страхуват от смъртта. Да, и сякаш повече по-малко обладават настоящия, живеят в настоящия момент. Тук и сега, докато ние зяриваме бебета. Сега току-що нейното бебе е на 5 месеца, моето е на 2,5. И ние разбрахме най-накрая за поговорите. Да. Вие сега сте разбрали едно нещо. След това ще разберете, че то сега започва. Много имате да разбирате. Като стане бебе, след това юноша, след това възрастен, след това служение, след това стане, отново вие започвате във всичките тези процес. Така че смисъла е непрестанното започване. И тези жени, които са нямали деца, непрестанно започват като писателки, като учителки, като сестри, като ръководят такива шоу, както вие, защото всеки ден е ново шоу. С това възраждане на смисъла ние го живееме, може би, с по-голям ентусиазъм, ако продължим и имаме сили, да се подновяваме до безкрайност. Това е прекрасен финал. Аз много ви благодаря, че бяхте в Нощни птици. Алия Свердин, Глена Николчина, Елена Михайловска и Юлия Кръстева. Ще завършим с химна на буквите на просвещението, българското възраждане и любов към смисъла, към словото и към културата.